Господин председател, уважаема изпълняваща длъжността кмет госпожо Чолакова, уважаеми общински съветници, гости, граждани, следих внимателно дебата и пак, като в по-предишната сесия, оставам с общото впечатление за това, че все пак има известно наследено безвластие по отношение на управлението на което и да е общинско дружество. В крайна сметка, става ли ясно кой е отговорен за настоящото състояние, за лошите резултати? Кмета или общинския съвет? Едните прехвърлят топката на другите, другите прехвърлят топката на другия. И в крайна сметка обаче резултатите са надлежни и ние всички ги четеме. Кой е виновен? Виновен е този, който не е уредил правилата. Общинският съвет, заедно с администрацията и с кмета, с тяхно решение промениха наредбата, която беше променена преди това в посока изясняване на това, най-жаргонно казано, кой кара влака на общински дружества. В момента върнахме, след като беше върната старата наредба, уж с изясняване каква ще бъде инвеститурата по отношение управлението на общинските дружества, какво се случи? Точно обратното от това, което всички исках. Стана още по-голяма каша. Следващия общински съвет и следващият кмет, може би първото, което трябва да направи е, да преразгледа наново наредбата, която урежда управлението на дружества, на общинските дружества. Там трябва да се пипа. Управителите добри или лоши, те трябва да следват коректни и точни правила. В момента ние сме пак в патова ситуация за пореден път заради недълновидността на общинския съвет и общинското ръководство по отношение на промяната на наредбата за упражняването на правата на община Троян в търговските дружества. Това е резултата. Благодаря ви. Благодаря, господин Тодоров. Ако няма други изказвания, преминаваме към гласуване на... Има ли други изказвания? Към гласуване на раздаване на думата на господин Гечев, който е за, моля да гласува. С 28 гласували, 21 гласа за, 1 против и 6 въздържали се. Давам думата на господин Гечев. Заповядайте. Натиснете микрофона за. Уважаеми господин председател, уважаеми и да кмет на общината, уважаеми заместник Петров, уважаеми господа общински съветници. Да ви внеса малко яснота, особено закона, който третира взаимоотношенията между собственик и ВК оператор. Така. Параграф 30 от закона за водите. В сила от 24.9.2009 година, Държавен вестник, брой 47 от 2009 година. Възлагането на дейности по член 198О, алинея 1, се извършва чрез сключване на договор между председателя на асоциацията по ВИК, съгласно решение на общото събрание, или кмета на общината, съгласно решение на общинския съвет и ВИК оператора, действащ на съответната обособена територия към датата на влизането на този закон в сила. Влязъл 2009 година. 2016 година бяха последните промени, така че всички ВИК оператори от 2016 година започнаха да се сключват договори за възлагане на поддръжка и експлоатация на ВИК мрежите. Такъв договор вие с ваше решение от 27 април вие взехте решение за сключване на такъв договор, така че от 27 април кметът
можеш ли да предприеме действия до сега да сключи такъв договор? Понеже разглеждането и утвърждаването на бизнес плана ще се извърши, като се представи и такъв договор в Комисията по енергийно и водно регулиране. Какво следва от тук нататъка? Вие с ваше решение, което ще вземете днеска, ще извадите активите публична общинска собственост от капитала на дружеството, считано от 31 юли. Ние от 1 август трябва да имаме сключен договор. Ако нямаме такъв договор, следва, че ние не можем да правим инвестиции. Или до сключването на договор с общината, ВИК стенето не може да прави инвестиции, понеже няма къде да ги отнася. Знаете какво представляват инвестициите? Инвестициите увеличават стойността на актива, а при условие, че ние нямаме актив, няма как да увеличим стойността. Ако имаме сключен договор, процедурата е друга. Инвестициите се натрупват до края на годината, фактурират се на общината и да се прочва общината, ги префактура на дружеството. Тоест, както народа казва, тамто за кокориго. Това е новият начин на отчитане при наличие на договор. При липсата на договор, ние инвестиции не можем да правим. И на последно място, по отношение на информацията, в информацията липсва една съществена неточност или точност, как да го нарека, никъде не е отбелязано колко е себестойността на водата. За първо 6 месеца, че ние предоставяме, ние извършваме услугата доставка вода на потребители по 1 лев и 1 стотинка при себестойност 1 лев 08. Отвеждаме каналната вода за 6 стотинки, а себестойността е 8 стотинки. И работим по цена от 2013 година. Тук в залата има много бизнесмени, нека някой да стане да каже, може ли 6 години да се работи по една и съща цена. И накрая да няма загуба. Благодаря за вниманието. Господин Акимов, заповядайте. Уважаеми господин председател, госпожо или кметли вече, колеги и кметове, искаме се да не политизирам този разговор, макар че те го караме. Безспорно, кмета на общината е виновен, че не е дал заповед. Пределно ясно е на всички, че това е заради идващите избори. Не искаме да дигаме цената преди изборите. И няма що да спориме, да залъгваме отляво колегите или отдясно, че не е така. Така е истината. Вината обаче е на общинския съвет. Тук господин Тодоров каза нещо, но то е порок на редица общински съвети да приемаме слаби, лоши, неиздържани в юридическо отношение правилни норми. Не е от вчера. Ако се спомните, когато приемахме промените в тая наредба, аз ви казах, че приемаме нещо, което няма да стане. Ние си в навяла разпоредба прехвърлихме отговорността на кмета, без да му кажем точно какво искаме от него и за какво ще го държим отговорник. Предложих ви още тогава, че в наредбата на Пловдив точно ясно е разписано в същата наредба как и за какво трябва да отговаря кметът и какво трябва да влезе в наредбата. Ние го направихме. И няма за какво да се сърдим сега. Чисто и просто ние не направихме наредбата както трябва. И може би наистина новия общински съвет, който влезе в него, трябва да мисли по този въпрос. Как трябва да мислим по това, дали трябва да стоим по 3 месеца или по 2 месеца без сесия, или трябва да има всеки месец сесия. Защото трети път се случва тая година, 2 месеца да няма сесия. Януари, август, октомври. Което аз считам за неправилно. Но тъй иначе трябва да бъдем прецизни в нашите отношения и после се търсим кусор един на друг. Ясно е, че ВИК-то няма договор, ясно е, че нямаш къде са отдати инвестициите, ясно е, че ред асфалтиране на улици останаха без канал тая година. И вината, според мен, е и на кметът, но отчасти имаме вина и ние като общински съвет. Благодаря. Само едно разяснение. Януар имахме сесия, ще ме направите 4 месеца, не съм правил сесия, ще му свалите от председателството. От 5 февруари до 31 януари бяха 2 месеца. Имаше. Тогава направихме компромис, тъй като администрацията не беше си направила документите за, за бюджета и затова издърпахме сесията, за да може всичко да е в законовия срок. Не е редно да бъде. Съгласен съм, добре. Не съм обвинил администрацията, просто бяха такива сроковите за приемането на бюджета и затова я дръпнахме. Не е обвинение, не ме разберете, че почнаха да ме гледат лошо отзад. Не, тя е практика от неоцелена. Добри от доста време. Други изказвания.